Третия ден от влог предизвикателството ми беше повече от интензивен. И, както подобава на тежък ден, той приключи в парти, а влогът ми приключи в полунощ. Така, след ден 3 започна и ден 4. Това е Мила. Мила е третия човек от Павликени в екранния факултет на надвис и е един от изключително ценните за мен хора. Не защото от Павликени, а защото просто ми е мила. О, мага, шивачна машина! Оле, има и сентенца. Къде? Вау! Чакайте, с педал ли? Иване, аз не разбирам, трябва да ме... И както през всеки рожден ден е време за торта. Както и не бяха направи такова за миналия рожден. Реално купона е към края си, но хубавото на тая къща е, че има джакузи. И аз ще се топна малко, за да измия образа на Snoop Dogg и отново да стана Иван Миронов. Просто искам да ме видите без очила. Ужас. Но то сигурно няма Ей, това е живот, хора. Просто това е живота. Джакузи и да. Ванка, И кеф. Не ми е зле. прелива мамко му. Това е живота. Не, трябва да седи отворено. Време е да убия Snoop Dogg и отново да стана Иван Миронов. Ами, аз казвам да... Дай пак. Сега издадох от джакузито топъл. И тук продължавам да обяснявам някакви неща, но понеже слънцето вече изгряваше, трябваше да се обличам и да се прибираме, защото трябваше и да поспим. Уморен от тежката вечер. 6:18 вкъщи. Вчера беше дълга вечер, но доста приятна. Да. Катито и Боги спят. Аз ще се окапя. Баба я правя кекс. Така малки кекс. А това са някакви часови костюми, ти го начаваш толкова. Ден 4. Отиваме на разходка из Павликени. Дали се чува на алармата за гълъби? Аларма за гълъби. Вчера беше доста приятна вечер, почерахме се доста, нали хора? Да. И сега отиваме на празника на яйцето. Аз реално, може би за пръв път ще ходя на този празник. Спомня си, че един път съм танцувал, като бях в гимназията на този празник, имаше, нали, нашия танцов състав имаше участие. Но после не съм стъпвал, това ще ми е второто стъпване. Направо сме. Реално ни заваля дъжд. Беше много яко. И хората се отидоха, ама не сме тук. Бой купи някакъв айрян и ни черпи да се детоксикираме от тежката вечер. Останалата част от бандата, как спахте? Къде? Някой друга дървеница да вземеш. Не. Добре дошли в публик. Дами и господа, това до сега беше Фреди Меркюри, но по принцип това е Крис. Добре заварили, много е приятно. С Петя, с Петя, Яница и
Надя не може да се разберем къде са. И сега стивам да ги издирвам и да ги намеря, да ги заведа при останалата част от групата. Здравейте! Здравейте! Къде е Надя? Че да търся аптека. Добре. Хайде да бъдем пред другите, само направо. Хора, добре дошли в Павликени. Добре заваляне. Какво? Страхотно е, много ми харесва атмосферата. Харесва ми, че има серки. Мога да си купа нещо, имам 5 евро кеш. Окей. Може да купиш парфюм от оная бабка е там. Има една. Петя, има маймуна. Да. Тук са 5 маймуни. Дали си мога хапа? Много интересно това е яки. Сума е мокър. Васко! Обиколихме Павликенския зоопарк. Да. Да. Малък, но от сърце. Мечката беше крипи. Страхотен беше Иван. Малко ни заваля дъжд. Не малко, доста. Вижте какво. Не гледам. Уникално. Мерси, Кате. Не искам да Петя, искам да питаш баничките, хубави си. Така, мерси. Айде, отиваме в София. Не искам. Хайде, пак. Get home. Аз съм по средата. Партито свърши, ние се отправяме към София. Днеска е по-такъв ден. Тъжен ден е, че се връщаме в София. Ще кажа, че е по-чил ден, по-спокоен ден, защото нали, трябва да отпочинем след вчерашния интензивен ден. Почивка от почивка. Те нашите почивки не са много отпочиващи, реално. И се прибиваме в София, да. И утре кой е на къде? Ние сме на снимки. Ние сме на снимки, да. Както и на други снимки. Чамов. Аз като цяло ще съм си унесъл. Той ще си почива. Не каза, че ще анимирам. Да, но ще анимирам у нас. Това е бонуса, не може да се работи вкъщи. Малко почивка на български извор. И още толкова до София. Падна ми батерията, докато пътувахме. Пътувахме около 4 часа. В смисъл, откакто тръгнахме, докато пристигнахме, минаха 4 часа. И съм убит като куче. А утре ще бъде последния ни снимачен ден на последната ни задача в надвис. Да, след това няма край. Свърши. Утре ще бъде последния снимачен ден на дипломния ни филм. И аз трябва да лягам, защото ще ставаме рано. А пък... Да. Утре ще бъде интересен ден. Лека нощ.